Здравейте хора, аз съм Хъха Крипър Бой, до мен е Предатора. Днес ще правим унбоксинг на Орео и ще видим дали е хубаво. Да. Това е кутийката, тук гледайте най-интересните картинки са е тук. Почвам от началото, като съм в тази. Искаш? Камионче, ни. Така, тук има начин ще отлепят и облизват и слагат в мляко. Да. Сега Предатора ще отвори, защото са негови. По-скоро тото и така се отваря. Тук почнах. Ето, 4 има още, което има. Чакай, ако спомням, че има отвърка малко. Просто напред така. Ето. Тан-тан-тана. Струват... 24. Не са скъпи хора. Парите се заслужават, мисля. Да, сега ако отворим може да са... Да, една такова са 4. Аз мисля, че са 2. Но се оказва 4. О, бас яко сте. Чакай сега. Ето. Ето вижте, че са 4. Да, значи 4, 8... 4, 8, 12, 16. 16 бисквитки. Да. И така хора, да с този клип... Как Да, ето. Този клип приключва с Орео. Ако ви